Добре дошли, търговци! Днес ще споделя една умопомрачителна стратегия за търговия, която е не само изключително проста за разбиране, но и забележително точна при прогнозиране на пазарните тенденции. Забравете за супер тренд и други сложни индикатори, аз ще ви представя индикатор, който превъзхожда всички тях, като последователно определя точните тенденции на пазара. Така че, ако и вие искате да отваряте печеливши сделки за покупка и продажба като тези, не пропускайте нито една част от това видео. Така че, без да губим време, нека започнем видеото. Ето как ще изглежда графиката, когато приключим с настройката на нашите показатели. В тази стратегия ще използваме само два индикатора. Ето защо тази стратегия е много проста за разбиране и прилагане в нашата търговия на живо. Ще използвам графика на биткоин на 1-5-минутна времева рамка, за да обясня тази стратегия. Бързо ще премахна тези индикатори от графиката, за да мога да обясня настройките им от самото начало. И така, на първо място, за да добавим нашия основен индикатор на стратегията към графиката, нека щракнем върху раздела с индикатори и да потърсим RSI Momentum Trend. Ще добавим този индикатор, създаден от този създател, към графиката. Както можете да видите, не много хора знаят за този индикатор. Индикаторът RSI Momentum Trend работи, като използва индекса на относителната сила RSI и праг на инерцията. Той изчислява RSI и оценява две условия за инерция, положително и отрицателно. След като условието за инерция е изпълнено, то се показва визуално на графиката, така че трейдерите да знаят в каква посока се движи пазарът. Ако кликнем върху настройките, можем да видим, че сме в състояние да регулираме положителните и отрицателните стойности на инерцията. За нашата стратегия настройките по подразбиране са подходящи. Също така имаме възможност да активираме или деактивираме етикетите на сигналите и лентата на тенденцията. Ние ще деактивираме само етикетите на сигналите. И това е единствената промяна, която ще направим за този индикатор. Сега, първо, нека ви покажа сравнение между индикатора RSI Momentum Trend с по-класическия индикатор за откриване на тенденции, като например индикатора Super Trend. Можем да видим как тенденцията на инерцията RSI е много по-добра при идентифицирането на правилната тенденция. Тук можем да видим, че пазарът е ясно във възходящ тренд. Но индикаторът за супер тренда показва няколко индикации за фалшиви сигнали за нисходящ тренд. Много пъти същото е и при нисходящ тренд. Индикаторът супер тренд има тенденция да дава много фалшиви сигнали за възходящ тренд. Докато от друга страна, ако разгледаме индикатора за инерционен тренд RSI, можем ясно да видим, че той е в състояние точно да определи началото и края на тенденцията, като без да има фалшиви индикации за тренд на пазара, който се движи в обратна посока. Такъв точен индикатор за тренда е безценен за изпълнението на нашите сделки. Ще ви покажа една супер лесна стратегия, която можете да използвате в търговията си, използвайки този индикатор. И така, нека продължим напред и добавим още един индикатор към нашата графика, който ще използваме за въвеждане на сделки за покупка и продажба. За тази цел ще кликнем отново върху раздела Индикатори. И потърсете статистик RSI, предполагам, че някои от вас вече знаят за този индикатор. Тъй като това е доста популярен индикатор и много трейдери използват този сигнал, за да получават сигнали за влизане в сделки за покупка и продажба. Ще кликнем върху този, посочен в раздела за технически индикатори. И ще го добавим към нашата графика. Няма да променяме никакви настройки за този индикатор. Между другото, ако не ви се иска да анализирате цените сами, можете да се присъедините към моята безплатна група в Telegram. В нея ежедневно споделям позициите за покупка и продажба, които отварям. Връзката е в описанието под това видео. За тези, които не знаят, стохастичният RSI е индикатор, който ни позволява да видим по-добре промените в пазарната инерция. Това е технически индикатор, който се използва за измерване на силата и слабостта на индикатора за относителна сила за определен период от време. Той извлича своите стойности от простия индикатор RSI. Нека набързо да видим как можем да разчетем стохастичния индикатор RSI. Можем да видим, че този индикатор се състои от червена линия и синя линия.
Горна лента и долна лента. Линията на горната лента е установена на ниво 80. Докато линията на долната лента е установена на ниво 20. Когато и двете линии са под нивото 20 и синята линия се пресече над оранжевата линия, това е сигнал за откриване на позиция за покупка. Например, тук виждаме, че сме получили сигнал за покупка. Така че можехме да открием сделка за покупка тук. По същия начин и за сделка за продажба. Когато и двете линии са над нивото 80 и оранжевата линия се пресича над синята линия, това е сигнал за откриване на сделка за продажба. Така че, както виждаме, тук имаме сигнал за продажба. Така че можем да отворим сделка за продажба тук и можете да видите невероятните резултати. И така, ще потвърдим тенденцията на пазара, като използваме индикатора RSI Momentum Trend. И ще използваме стохастичния индикатор RSI, за да потвърдим влизането. Сега, след като графиката ни е настроена и знаем как можем да разчитаме двата индикатора, нека преминем през пълните правила за влизане в сделка за покупка и продажба с помощта на тази стратегия. Така че, за да бъде валидна сделката за покупка, преди всичко искаме индикаторът за инерция RSI да покаже, че пазарът се движи във възходящ тренд. Както можем да видим тук, индикаторът е зелен на цвят, което показва, че пазарът се движи във възходяща тенденция. Така че сега ще изчакаме сигнал за покупка от нашия стохастичен индикатор RSI. Както виждаме тук, линиите присъстват на нивото 20. А след това синята линия преминава над оранжевата линия. Така че това означава, че сме получили сигнал за откриване на позиция за покупка тук. Така че аз бързо ще отворя позиция за покупка тук. Нашият стоп-лос ще бъде поставен под предишното суинг дъно. И ще зададем нашата цел за take profit при съотношение риск/печалба от 2%. Сега нека да видим дали цената ще достигне нашата цел за поемане на печалба, или не. Както можете да видите, това беше успешна сделка за покупка. Нека да разгледаме още един пример за сделка за покупка. Тук можем да видим, че индикаторът за супер тренд ни показва, че пазарът е във възходящ тренд, а индикаторът за стохастичен RSI даде сигнал за покупка точно тук, както можем да видим, синята линия премина над оранжевата линия под нивото 20. Така че ще отворя сделка за покупка тук. Нашият стоп-лос ще бъде поставен на неотдавнашното суинг дъно. А целта за прибиране на печалбата ще бъде определена на 2%. Има още едно правило, което можем да приложим, докато задаваме целта си за поемане на печалба. Нека да видим това в примера за търговия за продажба, който ще видим по-нататък. Между другото, ако не ви се иска да анализирате цените сами, можете да се присъедините към моята безплатна група в Telegram. В нея ежедневно споделям позициите за покупка и продажба, които отварям. Връзката е в описанието под това видео. За да се счита за валидна сделката за продажба, първоначалното изискване е индикаторът за тенденцията на инерция RSI да сигнализира за нисходящо пазарно движение. Както е изобразено в този случай, индикаторът показва червен цвят, което означава нисходяща пазарна тенденция. Впоследствие търпеливо изчакваме сигнал за продажба от нашия стохастичен индикатор RSI. В този сценарий, както виждаме тук, линиите на индикатора са разположени над нивото 80, а оранжевата линия е преминала над синята линия, което ни дава сигнал за продажба. Без никакво забавяне ще отворим позиция за продажба на свеща, за която сме получили сигнал. Нашият стоп-лос ще бъде поставен над скорошния суинг връх. Или ще поставим нашата цел за take profit на базата на съотношението риск/печалба от 2%, или също така имаме възможност да задържим позицията до промяна на цялостния тренд на индикатора за инерционен тренд RSI. Въпреки това, ако решите да използвате тази стратегия за излизане, най-добре е да трасирате стоповете си над цената, докато цената се движи във вашата посока. Можете да направите това, като преместите стоповете си над значимите върхове при нисходящи тенденции или под значимите дъна при възходящ пазар. Можете да го направите ръчно или да използвате индикатор, който автоматично прави анализ на ценовото действие вместо вас. В TradingView има много такива индикатори. Така че това ще бъде всичко за това видео. Ако искате да видите още невероятни стратегии като тази в бъдеще, натиснете бутона за харесване, абонирайте се за канала ми и натиснете звънеца.
Благодаря, че изгледахте видеото до края. Ще се видим в следващото видео.